знаеш страшни истории. Да, като пораснете, ще разберете колко страшна е финансовата принуда. Мамо, не си виновна, че си скучна. То е защото си стара. Майко, скучно ми е. Ще караш ли по-бързо? Да, това звучи като много добра идея. Той ще успее! Може би не. Знам, че той се опитва да се върне. Усещам го. Тук. В стомаха? В сърцето, Ричард. Сигурно и ти си изглеждала така невинна и чиста. Не, пише 70% памук и 30% полиестер. Ти си прав. Добре. Може ли да го ядем? Отказах се от всички надежди и мечти и сега нямам какво да покажа. Но не е вярно. Господин Татко казва, че имаш много бръчки. О, вижте, господин Татко! Наистина искам да гледам къде е. Крайно време е ти да го оцениш. Начинът е грешен. Ти си ужасен родител и тази къща е противна. Бих тропала с крака от яд, но подът е много лепкав и не мога да мръдна. Абсурд! Можеш да ядеш от този пот. Уж съм във ваканция, знаеш? Ричард, ти си безработен. Винаги си във ваканция. Имаме победител неудачник! Не!